Добро утро! Вие сте с новините на телевизия Европа в 8. Слушате ни на честота 105.6. Радио Европа. Новините сега за района на София. Водещата тема и днес – подадената оставка от вицепремиера Валери Симеонов и приета от премиера Бойко Борисов. Вчера на фона на поредния протест с искане за оттеглянето му, Симеонов обясни, че решението за оставката му не е взето под натиск, а след консултации с партньорите в Обединените патриоти. Въпреки подадената оставка, протестите ще продължат до гласуването и от парламент. На фона на 26-я протест с искане за оставката му, Валери Симеонов я подаде, а министър-председателят Бойко Борисов я прие. Докато автошествието обикаляше главните улици на София, Симеонов обясни мотивите за решението си. Вече ясно си давам сметка, че става въпрос за медийна кампания, от която се възползват съответно и определени политически сили. Наясно съм също така, че тази медийна кампания удря върху рейтинга и авторитета на правителството и се превръща в една пречка за нормалното функциониране на сегашното управление. Това аз не мога да си го позволя. Новината беше посрещната от протестиращите с радостни викове и хоро на Орлов мост. Ами всъщност на нас ни бяха преразказани, тъй като ние в момента няма как да го изслушаме. Но да ви кажа честно, мен лично и надали някой изобщо го интересуват причините, поради които този човек се махна. Не, протеста не приключва, докато не видиме гласувана оставката от парламента. След това приключва, да. Протестите обаче няма да спрат, докато оставката на вицепремиера не бъде гласувана от Народното събрание. Недоволството на родителите на деца с увреждания започна преди месец, след като Симеонов нарече майките кресливи жени с уж болни деца. Последваха протести, срещи между коалиционните партньори и извинения от страна на вицепремиера. Въпреки това протестите не стихнаха. Коментарите по темата след минути в Европа сутрин. Сега към другите новини в емисията. Нови мерки за безопасност предлагат институциите срещу продължаващите трагични случаи с асансьори в България. Според тях обаче трябва да се работи повече за обучение на ползвателите на съоръженията. От бранша пък са на мнение, че липсата на поддръжка и контрол върху асансьорите са причина за инцидентите. За по-малко от 2 месеца двама души загубиха живота си при инциденти с асансьори. През септември 10-годишно дете загина в Кюстендил, а през октомври 72-годишен мъж загуби живота си, пропадайки в асансьорна шахта в жилищния си блок в Кърджали. И при двата трагични случая разследващите от Държавната агенция за метрологичен и технически надзор откриха нарушения при поддръжката и експлоатацията на асансьорите. Затова и от Министерството на икономиката предлагат нова наредба за безопасността на съоръженията. Очакваме да има и нещо като пътна карта и да бъдат заложени мерки през следващите години. Нека работната група си свърши работата и да кажем от какви срокове ще бъде това, но трябва да има и доста нови мерки по отношение на техническото състояние на тези съоръжения, като визираме предпазна врата, кабинна врата, визираме щит и още други теми, които са изключително важни, за да има превенция към хората. Техническата поддръжка обаче е само част от мерките за подобряване на безопасността в асансьорите. Според зам-председателя на Държавната агенция за метрологичен и технически надзор Кирил Войнов, ще се наблегне и на обучение за използването им. Нещо друго за подготовката на населението за използването на тези съоръжения. Хората не са готови. Ето заявявам съвсем отговорно. Аз имах възможност и с ваши колеги да разговаряме на тази тема. Значи просто трябва да започне една подготовка още на децата в рано и ранна възраст. Нашата цел е за подготовка и обучение на хората, когато влизам за начина за ползване на асансьора. Липса на надзор и съмнения в корупционни схеми. Това пък са причините за честите инциденти с съоръженията според бранша. Инженер Валентин Маринков от Българската асансьорна асоциация обясни, че е нужно възможно най-бързо да заработи електронен регистър на асансьорите, защото без него се създават условия за рекет. Има сили в държавната администрация, а не само и в държавната администрация, и в частните фирми, да няма ред, да няма правила, да няма проследимост и в крайна сметка да има корупция. Какъв е техният интерес? Когато няма регистър, когато не се знае, ето аз ви казах,
каква е бройката на асансьорите, какво е състоянието на асансьорите, кой каква работа върши, каква си е свършил, тогава, когато фирмите са неизрядни, те са готова жертва за рекет, готова жертва за корупция. А кога ще заработи електронния регистър? Прокуратурата започна проверка по казуса, след като за платформата бяха платени 700 000 лева по европейска програма. От държавното обвинение са изискали от Агенцията за технически надзор цялата документация за проведените от тях обществени поръчки, за регистър и уеб-приложение към него. Съвсем скоро да бъде пусната тази информационна система, която, разбира се, във времето ще бъде допълвана, така че да може да се използва, и това е също един от нашите приоритети. Очаквам в рамките на няколко месеца колегите да са готови с стартирането на тази информационна система. И така, без регистър никой не може да каже какъв е броят на опасните асансьори в България, както и как са поддържани те. От света, саудитският принц Мохамед бин Салман е наредил убийството на журналиста Джамал Кашоги. Това заяви виш представител на американското разузнаване пред Вашингтон Пост. Заключението се прави на база на редица доказателства, някои от които предоставени от Съединените щати от разследващите в Турция. Сред тях е аудиозапис, свързан с убийството на Кашоги, което стана в консулството на Рияд в Истанбул. Специалистите са анализирали и запис на телефонно обаждане към Джамал Кашоги от единия от братята на саудитския престолонаследник. В него той е поканил журналиста да посети консулството на Саудитска Арабия в Истанбул, за да се здобие с желаните от него документи. По-рано се появи информация и за телефонно обаждане, в което един от арестуваните за убийството звъни на охранител на принца с думите: «Кажи на началника си, че поръчката е изпълнена». Властите в Рияд отрекоха принц Мохамед бин Салман да е замесен по какъвто и да е било начин в убийството на саудитския журналист. Още новини в 8:30. Останете сега с Европа сутрин.